стандът на Xiaomi тук на Световния мобилен конгрес, където в ръцете ми е съвсем прясно обявения Xiaomi Mi 9. Това е новият флагман на компанията, който се базира на премиум чипсета Qualcomm 855. И има 6 GB RAM и 64 или 128 GB вградена памет. Сериозен акцент при това устройство е основната камера, която е тройна. Най-отгоре виждате 48 мегапиксел сензор от Sony. Има още 12 мегапиксел сензор с телеобектив, както и 16 мегапикселова камера с супер широк обхват. Конфигурация, която бих казал, че е най-предпочитаната при тройните камери на съвременните мобилни телефони. Иначе устройството има 6,39 инчов AMOLED дисплей с Full HD Plus резолюция. В него има вграден скенер за пръстови отпечатъци, сравнително тънки рамки, да не кажа почти напълно изчезнали, и тъпковиден ноч в горния край, който крие и 20 мегапикселовата селфи камера. Апаратът има 3300 мАч батерия, което не звучи особено добре, но поне се поддържа бързо зареждане, 27-ватово жично или 20-ватово безжично зареждане, което е скандално добър показател и, честно казано, бих се радвал да го имам на телефона си. Xiaomi обявиха телефона първо за Китай преди няколко дни, но вчера казаха тук в Барселона, че устройството ще се продава и в Европа, като цената на по-скромната версия с 64 гигабайта вградена памет е 449 евро, а на тази с 128 гигабайта 499 евро, т.е. малко под 1000 лева. Да се надяваме, че устройството скоро ще се появи в България, след като марката има официален дистрибутор при нас. Ето как изглежда и интерфейса. Това е всъщност широкоъгълната камера. Поддържа се видеозапис при 960 кадъра в секунда, супер slow motion, който обаче е само моментен и от него можете да запишете само кратък отрязък, който да бъде забавен. Ето. Това беше кратката ми среща с Xiaomi Mi 9. Надявам се скоро да го видим у нас и да имам бройка за детайлно ревю. Ако това би било интересно за вас, пишете в коментарите. И до скоро! Ето я и версията на Xiaomi Mi 9 с полупрозрачен гръб. Знаете, че самата компания този път обяви официално, че това не са истинските вътрешности на телефона, а само алуминиев лист, много фин, който е обработен така, че да изглежда като процесора и останалите компоненти, които обикновено съдържат смартфоните. А иначе тази версия с прозрачния гръб на Mi 9 също така разполага с 12 гигабайта RAM памет и 256 гигабайта вградена памет. Освен това, мисля, че основната камера имаше малко по-широка бленда, иначе става въпрос за абсолютно същото устройство като стандартния Mi 9.